Българската федерация по кендо предстои да връчи своите годишни награди. Федерацията по кендо ще връчи една награда за вярност към традициите на кендо. В кого ще отиде тя, ще разберем от господин Леонид Караваев, член на управителния съвет на Българската федерация по кендо. От Българска федерация по кендо ние връчваме награда «Спортист на година за мъже» и принос в развитие на кендо в България. Александър Пашанков. Александър Пашанков е най-младият лауреат на наградата «Спортист на годината» на Българската федерация по кендо. Той е само на 17 години, но вече е с майсторска степен трети дан, което е рекорд за Европа. Александър е от Габрово и се занимава усърдно с кендо от 8 години. Той е най-младият член на националния отбор, който е участвал на световно първенство. Изминалата 2025 година беше върхова до момента за кариерата на Александър, който спечели общо 14 призови отличия в 2 местни и 8 международни състезания. Наградата за Александър е атестат за усилията, които Българската федерация по кендо полага за развитието на детско-юношеския спорт. Поздравления! Благодаря. Искам да изразя личните си благодарности на Националната асоциация на бойните спортове и на Българската федерация по кендо за наградата. За мен е голяма чест и отговорност да бъда избран за спортист на годината. Едно послание от мен е: винаги печелете със скромност и губете с достоинство. Благодаря ви. Ценни думи, благодаря.